Тук сме за да ви покажем 3 бизнеса в едно. Автокъща, автомивка и заведение. А най-хубавото е, че могат да бъдат ваши. Представяме ви уникална възможност за инвестиция в автосалон с автомивка и заведение, разположен на 1720 квадратни метра на стратегическа локация, околовръстен път на Пловдив. Обектът е разработен бизнес, който съчетава търговия, услуги и удобство за клиентите. Ключови фактори за стабилни приходи и развитие. Заведението – мястото, където ароматът на кафе се среща с любовта към автомобилите. Независимо дали си чакащ клиент, запален автомобилен фен или просто търсиш удобно място за кафе и разговори, заведението е перфектното място за почивка и освежаване. Аз открих и перфектното място за всяка жена, която си е оставила колата да я измият. С приятна външна градина за максимален комфорт. Луксозният офис – стил, комфорт и професионализъм в едно, простор и модерен интериор, стилна среда, която подчертава високия клас на услугите, уютна зона за срещи, място, където се подписват успешните сделки. Автомивката разполага с 2 просторни клетки за външно миене и една закрита зона, която осигурява перфектна грижа при всякакви метеорологични условия. Имотът разполага с 35 места за автомобили и 14 паркоместа пред него. Бърз достъп до всички входно-изходни артерии на града. Ако имота ви е харесал, телефона на Кристина е в описанието. Ние сме Явлена Пловдив.